Здравейте, аз съм Шао Хекс, мен е Бамапа и както виждате, не си играме GTA 5 онлайн и ще играме Call of Duty хора Advanced War. Там какво си беше, не помня. Забравял съм точно името, но няма значение. Това е един дед матч, който в момента сме го направили на отбори. 9 човека сме, да, нечетно число сме, но много ни здраве. Добре, ние сме с човека повече. По-хубаво. Понеже чакахме и никой не влиза. Сега може би повечето не сме българи. Поне така мисля, пък не знам. Мислиш, че ние сме се събрали точно... Да, ние сме май всички българи. Я виж други отбор. Поне аз тук не познавам никой така по име. Нали, от познатите лица, които почти винаги участват. И като ги кани винаги приемат. Добре, да видим сега. О, има базука зад нас. Тръгвай директно за нея. Има и от уния колите. Ето гоня там. Добре, честно. Ти кажа, не е много хубаво да се качате на уния коли. Картата изобщо не ми е позната. Самата игра, хора, дето си е истинската. What? Как така, бе? Давай стреляй. Аре, бум. Айде. Така. Фейлнахме. Чаленджа ни е било да спечелиме. Чак, има друга, наляво човек. То тя взеха, ти остави базуката и тя взеха. Добре, само ние сме направили за сега един кил. Вау, първият кил с отбора ни. Гордост за нас. Вляво. Той горе имаше. Превъртане. Той ще са какво те стреляше? Това не беше пистолет 100%. Ако с пистолет трябва да е разбил джойстика, ти казвам. Той и моя така стреляше, не видя ли? Да не от този пистолет, дето кръти като ненормален. Чай са, базука. Не, това не е базука. Добре, давай с това. Пак ще свърши работа. Да. Може да се качиш горе на кулата, тя виж каква е. Качи се, ако искаш даже на нея. Ние имаме в момента числено предимство, но понякога това не е от полза. Давай, така сега нищо не правиш. Защото ако е някакъв по-скилнат и някакви ботове съответно има от нашия отбор, може лесно да ги фидват и някакво странно става. Човек, някой взел танк. Нимай влизай вътре. Не може да се влезе. What? Да, давай оттам. Тук базука. Скачай. Не знам, някой ни разбива. Давай сега, излиза от там страна. Джиц. Дясно, някъде там. Ето го горе, това не е ли той? Той. Бум! What? Добре. Давай. Айде, рип! Пеперони. Добре, водиме сега с 3 кила. Заобградили сме ги. Не даваме да мръднат. Някой мисна. Добре. Знаеш какво се тук, бе? Тук ние иначе няма какво да правим. Да, това не беше начин обаче. Има стълби за тази работа. По бързия начин. Давай, минива там отдясно, там никой не гледа май. Чакай, дай надясно. Още надясно. За какво трябваше минаш през тия успоредки? Това къде бе, това да не е в затвора. Превъртане. Мале, какво стана? Уби го. Аз го убих, обаче някой ме уби с базука ли, не знам с какво. Не знам, ама хубаво те светна. Мале. Играли сме по-малко 3 минути, аз вече имам чувство, че сме играли цяла вечност. Powerplay за Warriors, естествено. Човек пред теб. Бум. What? Как е възможно? Стреляте. Човек, превъртай се нещо. Не знам, нямам идея. Крий се. Фак. Залегни. Чакай сега, чакай да се регенеш малко. Имаш базу. Той го уби. Давай. Ау! Тотално унищожение. Там не виждаш никой. Там имаш един при малко. Имаше, ама той е май зад това. Давай. Мале, летят тупове, давай, браво. Я виж колко кила сме направили. И 4 кила. Добре, къде изчезнаха всички, бе? Качи се на колата. Давай. Карят ти. Така. Ха-ха-ха. Сега какво става? Не, защо всички, бе? Като някой мамуни се накачихме. Не. Това е човек да бъдеш изритан от съотборник. Не, това беше много гадно да те го направи. Давай.
Само че той пита пич, ако може да ги цели. Човек, оцелиха ни колата. Той не знам как е жив, бе. Дай назад. Човек. Къде стреля? Натам няма никой. Къде стреля натам? Аз нарочно се обърнах този... Да. На покрива, обаче. Ама той си стреля назад и не знам какво прави. Вземи базуката. Водиме с 10 кила. Не sé кой знае колко. Да. Давай напред. Баскетболен кош. Давай. Отиде там отдясно, де ти казах. Върви надясно. Още. Ей, тук мога да се скаш. Не, дай още надясно. Човек може да мине за тях. Някой ми беше казал за това за Лестър, дето като му звъннеш и мога да те направи така, че давай стреляй. Не. Къде? Някъде тук е. Дясно, човек, дясно. Ей там горе. Горе за това синьото. Чакай. Синьото, гръмни го синьото. Ей там гръмни просто. Убих. Аз какво ти казах? Човек се едно някакъв лохак. Достатъчно съм играл GTA-та, знам как да убивам. И това ми е едно от любимите неща да правя, да убивам, тъй че... Добре, нашия трипна. Какво? Добре, къде са на картата, бе, човек? Не, къде? What? Той го изписваше, бе. Не, той го изписвам, понеже ни открито и някакво... супер объркано. Това много мрази така, не мога да разбера трябва ли да го бием или не. Чай сега да си довършим мисълта за това за Лестърата. Хора, това го знам, дето може да си платиш за да бъдеш, ще видим на картата. Това ставаше дума за стрима ми. Ама аз тогава не мислех, че той си е платил, понеже щях да го видят. То беше точно на кратки пред мене. Ма не знам, няма значение. Добре, 9 кила остават. Поне за тях ден. Горе. Нещо ми се стори, че се телепортира. Ти даже не оцели сградата. Давай. С пушкалото. Мале, някой направи на шиш кебаб. Добре, горе над покрива е. Я пробвай да се прицелиш. То не знаеш, че ауто тук. Не става работа там. Добре, чакай само. Ето го миш. Не. Това е, бе. What? Мале! Да те фокусират 1000 човека. Човек, горе. Той се разхождаше. Той се самоуби. Браво. Best fail ever. Не се виждам. Добре, пак се самоубиха. Те човек се свалят киловете само като се самоубиват. Това не знам дали сваля на отбора киловете. Дено... Ето го този. Чакай, бе, не... Защо му свети долу червено? Човек, не знам, обърках се. Това е пълна кочина, ти казвам тук. Защо са го направили така, че нали, да се знае кой ти е открито и кой това? Няма значение или червени, или сини. Не така е супер оплескано. Давай. Мисля, че е горе на кулата. Не, ето го. Не го оцели. What? Оцели го всъщност? Или откъде я знам? Той умря. Добре. Той Warrior ни направи повечето килове. Огън, внимавай. Давай напред. Зад тия тук е. Наши умря, давай, ръш. Само гледай да го целиш главата. Двама на... Двама бяха, човек. Обаче ни настигат в килата. Чакай, не бързай. What? Кога толкова много? 30? What? Я виж нашите колко кила сте направили. Вижде? 34 не виждаш. Не, по-отделно. Чакай, май. Горе на синьото пак. Не е там. Там е май. Другото синьо. Бум. Айде! Как пауър. Я виж колко кила, сега давай. Погледни за нас и за тях. Чак само това го бия. Ето го. Best fail ever. Айде, нали е самонасочващ уж. Давай, качи се. Я ви сега колко кила, бързо. Айде. Добре, ние сме направили 6 кила само. Ти колко искаш? Ето човек. Хедшот.
Имаше Още един. един. Чакай. Давай. Цели. Ето го. Не! Патроните. Превъртай! Айде да те превърти се. Ти не си се превъртал този път. Нито веднъж до сега в този дед матч. Ако не бяха ми свършили амунициите, щях да го убия човек. Ама Беше ти трябва да се наистина. превъртиш. 3 кила. 30 секунди. Къде? Не. Къде са бе човек? Къде са? Откъде ме уби? Нямам идея. Опа. Добре. Уорър ни вдъхва някаква надежда. Стой тука. Не мърдай. По-добре така да седиме като дърво, отколкото да загубиме са. Крийте се. Всички като мишки. 3, 2, 1. Вече impossible. GG. Добре. Измъкнахме се някакво и успяхме да спечелиме, сега да видим. И добре. Добра печалба. О, плюс ранг къп. Добре. Супер. Та хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, оставете ми коментар и самоните за наш канал, за да всеки ден. За всички, които не знаят, има и втори канал, където идваме да качваме възможно най-често. Линка на описанието и бъде чак на ще си ме следващия клип. Чао!